Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Трансформиращи състезания. Нека започна и с новината, която ще ви е най-интересна. А именно, че в това видео ще раздаваме ето тази видеокарта. Така че, ако желаете да разберете как да се запишете за нея, останете до края на видеото и ще разберете. Преди това обаче, ако желаете още трансформиращи състезания, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. О, добре, добре. 4 обиколки или 3 бяха. Къде ги видя, бе? То си го пише, бе, брат. Въй, каква... Къде, бе? Обувка е... Не, в началото. Началото пише. Ай, някакъв готин джипарник. Хамърчето. Само да ви кажа, че ретро хамърите са 10 пъти по-красиви от тези новите. Не знам дали сте виждали новите модели, човек. Аз бих казал това за почти всички джипове. Значи миналата седмица видях един от последните модели хамър. Това нещо няма прозорци, все едно бе, човек. Смисъл, те са такова малко квадратче. Това аз ако седна вътре, мене ще ми излезе главата от тавана. Е, ти си 3 метра на теб, от всяко нещо ще ти излезе главата от тавана. От моите Ади не излиза. И от твоите Ади не излиза. Айде да ви видим сега. Аз съм Бети. А, видяхте. Айде, слипстримчето. Аз и монстъра да излезем. Не, седми си не сме цъкали, да видим какво ще стана. И аз повече. Аз се боснах. Аз мисля, че от началото на миналия месец не съм играл. Аз мисля, че както и Васил не е играл, така че да. Да. След това, не с Фокса играх едно. Да, Фокса. Ле! Стой в мене! Стоя, не, удариха ме! Добре, и мене ме удариха, но аз станах прозрачен. Йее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 ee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 e
така. 100 апгрейднато на макс. Аз съм с Мерцедес. Аз съм с мотор, така че си аут. Така ли бе? Айде да видим дали съм аут. Той е зад мене. Внимавай, а ти си хубав мотор даже. Ела тука, печурка. Има няма печурки за тебе, само че Вадинки. Както последния път си борих, аутизъм. Удари се! Мен ме удариха. Слам вам! Чакай, ще ти помогна. Стига бе, брат! Не ме блъска, миналия път ме прецака! Буквално преди малко качих видео с Слам Вана, дето ме прецака. Абе! Толкова ме удря, бе! Ще го брейк чекна! Не те удря, не те е пипнал човека! Я да видим дали, добре, не ме удари, наистина. Еее, въй, това не завиващо тюфлек мръсен! Въпросът е, че не... Помислих, че се опита да ме удари, защото... Не, не се опитал. Той на моя крат не мърдаше. Ти тръгна да го доближаваш. Десинг, кой се изтърбуши така? Капитана. Добре. Да приемем, че е така. Е, монстъра... Върнаха сървъра и почва с вързиите, брат. Абе, пич. Плюс това, за този малко се бях притеснил, защото той ме солеше преди да почне. Аз умирам. Не. Кейт ми даде бе васе, бе, брат. По-добре от Слам Ван, Кавал Кейда. Ох, този помислих, че ще ме изтресе. Топ спид. Добре, какво става? Буквално се случва същото нещо като последния епизод Utility Truck, брат! Защо? Слам Ван и Utility Truck! Сега остава да ми даде изкрат тръг! Аре, Ваце! Благодаря ти, ама! Ударих, бе! Гледай, сайх, да кажа катастрофа, никога не съм прил! Толкова брутална, не мога да тръгна 12 години след това! О, не, сърцето ме боли от тези лоши коли. Ма брат, сега за началото ми даде баш най-бавното. На тебе ли? Гледаш Кавал Кейда баш за най-бавната за най-дългия участък. Не е най-дългия участък, следващия май. Най-дългия участък е защото сега почваш много обиколките и проти пак се едно цяла смяна с Кавал Кейд допълнителна. Вай. Какво? Откъде го получи този тайфун? Е, сега го взех преди това. Имам идея, пусни ми слипстримче. Бях с... аре, давай. Не знам, аз се надявам на Rocket Voltic. Ще ме удара. Нещо. Бате! Не стига, че караш бърза кола! Има и малко шофьорски умения, бе, братан! Брат, дай ми дърта полицейска. Аз съм момчета. Аз се боря за топ 5. Гледай, Шорто, пак си нещо бързо. Той с ракети даже, момчето. Така. Айде. Мога да си разби се, Шорт. Няма. Мале. Другите са много назад, така че те
Не ме притеснява. Добра, си то бавния с бавната кола. Айде! А, формула! Приари, брат, приари! Да, брат, шорта с ракетна кола, тоя стоя с формула. Аз получавам шорта с пострада. Ректор ли получих, не чемпион? Има още една обиколка. Защо този слам ван зад мен? Не, това не е слам ван, какво беше? Мини ван. Опитвам се да ги настигна. Как си се засилил толкова много, шорт? Познай това... от първия път. То как се опита да ти изнесе, човек? Айде, смяна. Последната секунда дай. И бях със 180 км в час. До последната. А, да, тази кола. Гаунтлет, не, това няма да ми спечели нищо. Ще има коли деца бързи, ама не мога. Освен ако някой не е адски бавен. Аз съм адски бавен. Тука направата е топ, ама сега по офроуда. Капитанчето е с рали кола и му е много удобно тук. Че ме засече! Този е с мотори, се е завъртял. Брато, на момент ти от това розовия, само се блъска. Братле, мръдни. Сега ще го взема, защото не мога да играя. Добре, сега защо? О, в пича е с мотор, брат, и не можеш да мръдне, трябва да ми прави пит маневра. Разбирам, че преди се ударихме, ама и двамата бяхме с гигантски работи. Сънрайз, ще те убия, шорт. Газ. Брат, като покариш ти само стокейт имаше лошо. Не, вярно, джипкам. Имаха едно АТВ, където едва дигаше 100. Дано получите лоши неща. Това, което пусаха с Кайл Перико. О, някой е с пони. А, сещам се. То не е чак толкова лошо. Еми... Лоли, и лолито няма късмет между другото. Така, ела тук. Ето, напред. Айде ще те бусна. Първия получава брутални работи, човек. Да. Рали кола сега е с бъги. Този тук и той е супер кола. О, виждам, че четвъртия и петия имам шанс. Извинявай много, как да стане? Аз съм пет. Има надежда. Сега е време да ми даде хубавите неща. Я да видим. Третия и четвъртия нещо се удариха там. От тук още една катастрофа. Не, но не се обърнам просто. Е, няма! Няма, брат! Късмета не знам къде ми е! Не знам какви са тия неща! Ще получи нещо бавно! Пожарна ми даде! Пожарната е по-бърза от моето, не се притеснявай! Не е по-бърза от Полис Доминатор! Аз цяло състезание просто опитвам да го настигна този човек. Не мога да стрелям вода, човек. Опитах се да блъсна едни... Така не да блъсна с водата, едни велосипедисти. Пирант, айде! Газ! Пирачката не работи! Брат, нека после някой ми каже, че ролята ми дава някакъв късмет. Да, ролята ми дава антикъсмет, бих казал. Честно ти казвам, не знам как съм втори с тия коли, дети имам. А, не, те ме настигат, няма съм втори. Ей, най-после, даде ми нещо хубаво. Дано изкарам до 5-6 позиция. Виждам ги къде са, не съм много по-напред. Буквално няма да се разберем така, шорт. Така, трябва да карам много рисковано. Риск губи, риск печели. Ако искам да взема някоя позиция. Този бързата кола, човек. Не, те ще ме минат и двамата. Така. Бавай, кърл. Дай ми супер кола най-накрая. Леле, тия гуми не ги видях. Шорт, ще те убия, какво караш? Този е с мотор, този се е завъртял. И сега... Не мога да настигна поли, така ли доминатор с мотор. Изключително важен трансформ. Е, за победата. Дали ще вляза на по-предна позиция? Не! Няма да вляза на по-предна позиция. Братлето, за малко да ме унищожи. Пет камиона, хора. Втори, брат. Едван бях с рад. Няма как да стане едван това. Едван си задържах втората позиция. Еми след тази дълга почивка... без коментар просто. Това е май... антирекордно състезание за мен. Къде си въобще? Ако не се лъжа. Все пак седма позиция. GG. Така, получих пакър, получих пони, не, муле получих, получих utility truck, получих... не знам какво още получих. Само буклуци. И така, прекъсвам ви състезанието, за да ви информирам какво трябва да направите, за да се запишете за раздаването. Първото нещо, което трябва да направите, за да се запишете за раздаването, е да си свалите мобилната игра Dice Dreams от линка в описанието или от този QR код тук. Второ, да харесате това видео и да сте се абонирали за канала ми.
И трето, да напишете коментар защо искате да спечелите тази видеокарта. И това е. Най-важното, пак казвам, е да си изтеглите играта от линкът в описанието. То, ако не си спомняте, аз цъках тази игра миналата година и беше много яко. Като за разлика от някои други игри, които цъкам, Dice Dreams има милиони хора. Така че определено няма да ви бъде скучно. А най-якото е, че в играта няма абсолютно никакви реклами. Просто божествено. Хвърлете заровете на магическата дъска, съберете монетите и се бийте с ваши приятели. Също така може да апгрейдвате и вашето кралство и да стигате до по-високи нива. Като цяло играта е мега зарибяваща и чил, така че съм сигурен, че ще ви хареса. Също така искам да ви кажа, че първите 50 човека, които си свалят играта от линкът в описанието, ще влязат в моят Dice Dreams отбор. Може да свалите неограничен брой пъти, стига да е на различен телефон, и това ще ви се брои като повече записвания за раздаването. Така че ако вас имате няколко телефона, възползвайте се от този факт и ще имате по-голям шанс за спечелването на видеокартата. А сега да се връщаме към състезанието. Маняци! Каш. Ще закъснея да взема жената от работа заради тази игра. То за кой говори, бе? За жена си, за кой? Не бе. Аз не виждам чата. Ти за кой говориш? Аз говоря за тебе. За Лоли. Защото аз не виждам. А, да. Защото на мен не ми излезе в съобщението в чата по първия път. Мале. Дано този път е на късмет. Никой не отнесе жената, а точно го казвам. Между другото е лошо, защото дом кара тука. Тая жена не е видяла бял ден. Те затова ги сменят всеки път. Аз не карам на пълна газ тук заради слипстрима, защото просто ще стане фал. Да. Я съм така. Добре, айде излизаме с чорта. Ньоу. И разбира се. Режина ми даде, бе, Маршал! Толкова бях бърз, че дори не можа да се задържа с режината, без да поднеса много. Аз набих пирачка, защото се стреснах, като видях нещо голямо на екрана ми. Тя са направили, променили са хендалинга на реджината. Никога не се е карал така. Лошо ли добре? Може би беше бавна, но не се хлъзгаше. Сега едва се управлява човек. Перфектно, човек. Айде, дайте малко стрим. Брат, за какво трябва да нърфкате управлението на бавните коли? Да ти е лошо. Е, сега ще получа ракетна кола. Поне да беше с клатч. Той се удари някъде. Аз се ударих, да. Ама, айде смяна да има. Ето я смяната. Санд Кинг! Сервер ме къса, човек. Инферно стоя се! Ей! Шорта, нещо много добре коли получава. Да, аз предлагам да го кикнем. А, Мотору! Санчес, Шорте, нямаш ли работа някъде, а? Днеска не свърших. Ще те уволня. Стигате. Ти ли, бе? Да. Аз не съм нет за нищо, така че... лошо. Хайде, настигам ви. Лека по лека. Смяна! Аз! Пак ли бе, Лен Столкър, стига с тия неща, бе! Брат, как успя да се чукне тук, като мотор трябваше да поднесе? Вай. Шорта, пак е в топ 3. Аз съм назад. В сравнение с броя на хората в сервера, аз съм назад и пак не ми дава добри неща. Да, добре дошъл. Гледай. Брат, аре! Искам супер кола. Е, така просто, да има. Къде има смяна? На най-дългата ми даде най-бавното, брат. Далече е също. Сега всички ще ми минават, ето Меро е получил. Да. Тук сега си караш спокойно, просто всичките минават, знам. Брат, аз съм с тоя Форд, какво да правя? Виждам те между другото на картата, обаче не на друг. Сега, бе, дайте поне стрим, толкова се възползвахте от моите... ...густове. Да, кога се обърна от един храст, човек. Браво, Шорт! Не мога пайоти да настигна. Ти наред ти си. От един храст, смисъл... О, добре, най-после отпуших. Да, най-после! А така, сега не, другите са с лоши коли. Аз няма да играя, ако не ми дадеш нещо добро. То спък, яревни. Ти наред ли си, бе, буквай? Ти стоя да тръбе. Предното се знае, помниш ли го? Предното случайно да получих хубаво нещо? Не, аз не съм получил за сега нищо хубаво също. Не чак толкова ужасни неща като тебе, но парито е много хубаво. Предпочитам да получавам и да ги редувам. Смяна, хубавото нещо беше за малко. То винаги е айде, монстъре! Да носи доволен! Какво караш? О, не. Познай нещо супер бавно кара. Стокейт? Не, разбира се. Не, ти се ебаваш с мене! И ти ли получи стокейт? Не. Е.
Получих нещо, което не се кара просто. Трябваше кали да получиш. Аз смяна, смяна. Добре. Не, аз не мога да го карам това тук, брат. Ще ми даде една от най-хузгавите мускулкули на офрод. Арден. Ей, заслужавам първото място, бе! Мерцедеса, готиня Мерцедес! А така! Ой, изкъсай ги, братчето ми! Не, Стантин! Ще ми дадеш ли бързо, вяр, че стига кара на зигзаг! Ще те хвана! Айде, минахме дом, вече сме втори. Вярчето се завъртя отново. Това е любимите ми Мерцедес. Мисля, че мен ме гледаш и затова се завъртя. Тя си не си гледаше по те, то си личеш. Шорта с Ардента се буства, имаш ли буст? Или другото беше с буст? А, буст Ардента. А какво беше това? Няма значение името. Не се сещам. Та, каква ръжа? Галабарската кола получих. Аз ще вземам от този мотор слип. И че едва му ускорява между другото. Въй, Шортес, какво си бе? Не була. Това е най-бързо. Когато пикап е най-бързото нещо, което получиш. Да, браво. Та не була. Майко едва ми има пета скорост. Колко вдигаш? Оле, то ме издуха. И сега направата няма как да ви настигна, така да сте всичките в група. Този зеления, съм отделен. Той са супер. Шорте, какво каза? Състезанието свършва скоро. Яма дава ду! Разбира се, че той ще ме изпревари на края на. Ма състезанието не е свършило. Не. А, Васе! Айде! Айде да се обърнеш! Айде, искам да ви настигна. Дай ми супер кола. Тореро! Тореро! Какво Тореро ще получи, бе? Завъртях се. То ме прокълна. То ме прокълна. И двамата се завъртяхме. Челефна. Вой човек, това е единствената ми грешка в състезанието. Молих се за супер кола ми даде сърфър. Да, абе това не завива, бе. Да, пипали са нещо по управлението. Не, то цялото оби ме мина. Този как е толкова бърз с инсърджента? Нито едно, освен пикапа. Нито едно. Рапид. Не, бе. Дай. Изпусни чекпоинта. Това е инсейн, това е направо скандално. Около 10 чекпоинта ни остават до финиша. Аз и първия с рапид. Опресор! Дай ми опресор! Как ще ми дадеш това, бе? Неговото обаче май е такова електричка. О, завой, трябва да сложи чекпоинт. Лай. Мат, спис. Искам то после, Много искаш. Айде, може ли в топ 6 да стигна? Топ 5 дори? Ах! По-добро сцепление! Аре бе, що няма смяна? Да бе, дай ми смяна. Да ги минат, тя мога да ги минат. Аз мисля, че с това сме до финала. Ужас. Е, с това не мога да те настигна. То и аз него. Да, с това сме до финала. Да ме дърпа направо скандално. Няма. Неговата беше по-бърза човек. По-бързо ускоряваше. GG! Много добро състезание. Тия колите от 80-те американските имате бахти и добрите звуци. Брутални. Тази, която карах къстъмката, беше доста добра. Айде сега да видите, че монстра никога не поглежда като говори. Да. И сега тръгваме с 10. Аха, да, че какво по-бързо другите. Съпи бе, стих се. Ай, много хлъзга. Не хлъзга, при мен поне не хлъзга. Така, мръс на газ. Хлъзна ли ти? Аз малко ще намаля. Хлъзна ме леко. Не виждам пътя. Добре. Добре, минахме всички. Чорта ми се губи. Не го намирам. Трансформ. Не! Стига бе! Пак това човек! На мене колите ми се повтарят. Аз имам чуш, че караме едно и също вече в началото на видеото. Днес каквото и да става, ще карам камион. Във всяко състезание. Точка. Добре дошъл. О, вторе, къде е скочи, бе? Ле. Аз тук забавих за скока, за да мога по-бързо. Въй, някакъв паднат. Много до мен. Станчо! Пусни си, моля те. Въй, всички Иво, са толкова ти... бързи. Скандалното е, че ти се оплакваш, че всички са бързи, а аз съм този, който е с най-бавното нещо от групата. Еми... Има тесеракти, има пантота къстами. Какво се случва, брат? Само на нас ни даде буклуци. А ти си трети, ти не си с буклук. Аз съм с блиста!
А тази блиста не е лоша. Еми не е и най-добрата. Космическа. Е, не е най-добрата. А, е, сега доволен ли си с автобуса? Какъв автобус? Бавния автобус. Турбуса. Е, той е с Vigilante. Е, турбуса е бързи автобус. Да, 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 okay, да. Окей, султан. Сега ще ги настигна. Да, кое е толкова... Айде! Градски транспорт, Shadow Hex Express! Айде! Вземи добре ме, дошли! Ако сега бяхме на контакт, ще я да те блъсна отзад да те засиля. Но не сме, за жалост вас. Айде, чао. Айде, чао, дано паднеш в морето! Да те не намерят! Сега сте море, бе, всеки път като ти спревара и да падна в морето. Добре, трансформ. О, Сирис! Тули! Сирис е... Ей, най-накрая! Вече окончателно мога да кажа коя ми е била най-добрата кола, която съм получил днес. Да. Не вярвам да получа нещо по-добро от днес от Сирис. Аз се надявам на едно опресорче все още. Всеки имам някакви... Минимални надежди. Мустанг, че ми даде. Да, получих танк. Танка има добро сцепление. А искаш да ти няма го изцепя да от главата? С... Няма да се завъртиш с него. Брат, какво е това бе? Танкове, автобуси? Още че ме настигате. Междуградски автобус, по-бавен от турбус дори. Айде, да носи доволен монстър. Затова ли ми даде играта Осирис? Ясно. Да. А, виждам. Това го направи. Ей, сега монстърите настигам. Здравей, Васе. Дано ти да паднеш от ръката, като ми изпревариш. Няма където, няма река. Ще пусна аз така. Специално за тебе. Така, монстъре! Минавам с 300! Не ме превари така без... А ти си с по-бърза дори от Осирис кола. Ей, не те ли е срам? Не. Е, танк. А шо, какво прави на първо ме... А то по-че я го викам за клипове. Аз се преобърна, защото си викам, че ще ми задържи мантинелата, не ме задържа. Шорте, официално си изгонен от клиповете. Айде, монстъре! Взех ти автобуса, аз го продължавам, не бой се! Сериозно ли? Да, и се ударих даже на всичкото отгоре. Ти веро си с абсолютно същия автобус, като. Да, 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 добре дошъл! Аз съм Стан. По-скоро ти добре дошъл, защото аз бях първия с този автобус. Аз ще получа... Брат, аз съм толкова назад, след това обръща... Аз съм Станка сега, Васе! Кой танк си? Е, той не ти караше, с веригите. А, не, аз бях с АПЦ, не бях с тоя. Аз съм си с тях танк. Аз бях с веригите. Аз съм с него хода. Браво, браво. Ние с монстъра си разменяме боклуците. Добре, бе, брат, къв е шанса, бе! Аре, си, дай готов с какво е най-мерно минато. Айде, едновременно се сменяме. Тук е импалер. Дилетанте. Само, че бързото дилетанте. Дилетанте, той е брутално това да го караш. Това е толкова добро. И е сбъгната камера, не знам защо това е колата с най-далечния POV. И аз се чудявам, ама ме кефи да имам така далеча камера. Мене не ме кефи много. На мен ми е по-удобно да виждам всичко. Бъдете сега, какво ти кажа? Аз първо пак съм свикнал да гледам отдалеч. Аре де, слип стрим! Айде, стан чове! Стокейт! Ааа, не брат! Е, шафтър V12. Мхм. Да, той е точно на финиша, нямам думи. Момчета, довиждане! Чорта ли спечели, бе? Ей! Кой друго е? Жаба гадна! Аз като ви написах, че ще ви бием. Добре, официално това е видеото с най-лош късмет някога. Айде, да то петица да ям аз. Айде, на пето място съм. Мале, мале, мале! Еми, финишчо... Може... Малко така да не ми дава този автобус и да съм първи вместо шорт. Това е нищо, айде. И той има победа, човека. Без коментар, без коментар. Виж го моя кафе нацепен звяр. Бах ти ковчега имам отзад. Васе, ти си до мене. Аз дам... Лъскавия и сай отзад има някакъв ковчег, човек. Дано не го получавам по време на състезанието, че вече го карах един път. Аз съм го получавал. Пожелавам ти да получиш всяка една версия на Swan Van. И го изтървах. Аз съм с перфект, а цвета ми наподобяваше зеленото. Айде, Анчи Монтанче. Васе, виж ме, аз съм по-джиджен. Еее, добре, добре. Като общинска туалетна отзад на... Моето ли, да! Като някаква капсула е. Да, да, да. Внимавай с това, буста. Тук забави наскок. Да, знам. Много хора са према. Ето, дарих се мали... Аз съм... Не, лопатата ми, лопатата ми закачи. Същото. Добре. Наскока. Аз съм в топ 5.
и носа ме сърби ужасно, вече съм на пътя. Еми, почеши се, де. Не мога. Защо? Трябва да пусна... Не, отляво! Какво си си пи, мяточ? Дилетанте! Добре, бързото дилетанте от преди малко. Ще да кажа, пусни си мишката. Давай, давай, давай. Еее, гледай те какво кара човек! Аз съм 180 макс пи. Президентска кола. Не, няма повече, той е... Той е само на директна, брат, няма скорости! Бате, аз карам с 280, 300... Той ще ми брат. То ще ми изяде. Аз ви настигам. Да се изхвърлиш някъде. Аре, монстъре, за тебе съм. Така, трансформ. Брат. Айде, наиграхме се. Никога не... О, Сентинел. Чакай. О, Васко. Някой ми трябва помощ. Да, от мен да мине. Чакай. Чакай само да минат завоите. Аз пак съм с балер, брат. Аре, брат, то само завой, каква помощ тук да ти дам. Не знам. Добре. Ама... Отивам да плача за тъгала. Човек, днес е много измъчено. Ама много измъчено, като казвам. Трансформ. А, о, мотор! Така. Е, супер даймонд, бате. Айде, мотору! Аз също съм пърза, кога ще мога да... да остана в... Дай. Групата. Е, това трябваше ми го даде на оффроуд частта, човек. Даже, взимай направо слипстрим от мен, аз съм по-бърз. Взимам, взимам. Фю! Умрях. Така, ами аз излизам начело. Айде! Умрях, защото толкова слипстрим си пуснахме всички, че ме убили. Мале, за малко да не ми даде чекпоинта. За половин милиметър. Чудеше се дали да ми го даде. Мали, я да видим. Трансформ. Още един мотор! Е, това е! Браво, браво. Само че е гадният дрифтърския мотор, ликана. Айде, шумбаляка ще спечели. Трябва да внимавам. Чакай, не казвай голяма дума. Ще спечели, ще спечелиш. Сега, защото си отвори устата гадна. Устичката не ми е гадна, ще те рифна. Че ме... Кракът ти не мога да стигне дори до корема ми, сигурен съм. Да, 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 да. Прекаляваш малко. Добре, и... И честито на печелившите, защото монстъра трябваше да си отвори устата. Е, скарам се, какво? Какво? Аз съм с бойлер пък. Добре, супер. Румпо, аз съм с румпо. Румпом-пом-пом-пом. Караба, танка ли беше, какво беше? Да, с танк съм. Ма танка е бърз на този терен. Не се оплаквай, никой не става, става, става. Да, да, никой. Буквално втория ме настига. А втория са супер кола. Не със мускул, кое е бамбус, ама тая отбор. Да. Аре бе, брат ми! Не мога да мирам от туристите, деца NPC-та, бе! Здравей, пипи... Пф, това го прекинах. Монстър, какво правиш? Къв е този дрифт от тебе? Ей, хубав, не биеш. И си рали! Хо-хо! Късаш ги, късаш ги. Мрадни, мрадни, Пенчо! Туристи, бе, брат! Брат, тия ни блокираха пътя! Кога го си, бе, брат, помощ! Този кърши с плата ми! Влачи го със себе си! Васе, ходи по туриста след мене, помощ! Еми, кога направя? А, това и си не става. Вижте, ти са в багажника ми е заклещен. Защо това и си, рали, не може да вдигне повече от 120? На ралиешите, той е за асфалт. Пише рали, ама не става за рали. Паси фейк ралито, брат! Е, не! Аз с молата, посредствена шитня съм по-бърз от теб. Да. Оф. Тъмън се зарадвах. Не, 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 завъртях се! Защото няма офроуд гуми. Взимай слип. Внимай се само. Да, внимавам. Шорта, пак ти казвам, повече не. Повече не. Ако имаш как да завъртя шорта, така ще я да му направя пиздолей. Давай, давай, давай. Айде. Първият се скукнесе ти, аз съм със лимо. Помагаме. Не, виж. What the fuck? Добре, какъв е шанса? Има добра и лоша новина. Че това е? Виж монстъра. Монстъра е с нещо дебело. Брат, защо всички получихме бокуци? За да се радваме. На щастие, много се радвам. Аз тук едвам за... Абе, всъщност аз... Майко! Е, това е финиша!
Бързо. Спокойно, бе, спокойно. Е, човек, поре втори да бях. И така, днес нямахме най-хубавият късмет, но беше доста интересно. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, първо не забравяйте да се запишете за раздаването и то общо взето с записването ще направите всички неща, които ще ви кажа в момента, така че няма смисъл. Просто се запишете. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!